Наляво към Здравко Димитров. Центриране на Здравко Димитров. Спас напред. Още едно подаване. Здравко Димитров, но сега няма. Той веднага центрира и излиза Пиргов. Здравко Димитров представа, той е дублиран от Георгиев. Димитров решава да центрира Будинов с глава, крета, след това още един из... Чудъров. Димитров, докосвано от топката с Здравко Димитров. Веднага той бе замесен в текшена хубава. Пенка. Здравко Димитров, той търси бандия клуб. Шанс пред напорано сега. Пасът на Кризгади към Здравко Димитров минава. Димитров срещу него е Витанов. Задържа Димитров. Намира Кризгади, който вече е в наказателното поле. Не ли да вземе точки от Септември, когато Септември има лава на почивката. Здравко Димитров, много хубаво включване в наказателното поле. О, какъв шанс бе! С не най-доброто изчистване Борис Галчев. С Здравко Димитров. Той пуска за Глиши и чистил на Глиши. Спасяване на Георги Георги. Добро нападение на гостите. В наказателното поле се развива ситуацията. Центриране към далечната града. Здравко Димитров връща напрежението и това е гол. Лош пас от Георги Динков и сега Здравко Димитров. Контратака. Подаване към Мандиянко. Шанс за Мандиянко. Един за Септември. Прави Здравко Димитров. Затова влиза към средата на терена и е фаул. Здравко Димитров. Сега да прави на 4 пъти до момента. Здравко Димитров влиза в наказателното поле. Шпагат срещу него на Пламен Димов. И това е дружба. Александър Георгиев. Здравко Димитров много хитро пропусна топката и успя да натене на Андрея. Различна роля. Здравко Димитров. Хубаво смени посоката. Здравко Димитров се центрира. Съпечтание в финал. Здравко Димитров. Добри действия от Здравко Димитров. Центриране. Димитров носи широчина от ляво в тази атака на Септември, пак принуден да се надълга с Станислав Манолев. Това техника на Септември. Карагирен не се прикира и
това изкарва Масуеро в зоната му. Срещу него е Здравко Димитров, той прави финтове, смени посоката, добре Здравко Димитров, центрира. Лево от него Здравко Димитров. Един на един срещу Станислав Манолев, Здравко Димитров показва арсенал си от финтове, успява да се справи, ето го и подаването. Е Даниил Младенов. Младенов обаче не успя да отправя удар. Здравко Димитров. Технично поемане на Здравко Димитров. Сега пространството пред него ще демонстрира. Все пак стига до него. Здравко Димитров. Янков срещу него. Димитров. Опит за изстрел и това автор. Това безсмислени жълти картон. Четеме за футболиста на Септември. И сега Здравко Димитров обаче прави резултата 2-0. Матко Мотовчински. Изгуби Мотовчински. Сега Здравко Димитров. Удар на Здравко Димитров! Гол за Локомотив София 2-1!